Здравейте хора, аз съм Елиза и днес ще отваряме малка играчка на Бубу. Аз иначе много да ви кажа обичам на Бубу и затова като я намерих тая играчка в един магазин, викам не, това го вземам. Много искам да ми се падне ето това, но мисля, че ще има шанс за това, като да попиште. Да. От туда не са две играчки силно, а не да са. И за това ще го отворим. Но как? Тук си има. На едно, две, три. Стига! Има си такова. И сега на едно, две, три. Това е много яко. Яко е. Дори много. Ето. Опа. Мама, виж какво ми се падна. От лебубото. Добре. Сега ще го закача. Аз исках с чайчето, но няма нищо. Пак и това е яко. О, не. Сега го закачваме. Ето, ново лабубо. Много яко. Изключително яко. И това беше от мен, хора. Мисля, че ви е харесало видеото. Ако искате още такива видеа, ако искате още да купя, пишете долу в коментарите. За сега, чао!